И Марк сега това, на, на фона на който не е. Той винаги търси десна ревер, другия винаги блокира така. И той е тук само на това, на това тя му се схване ръката, не мога да направят на една атака. Сега Мариано се на същата работа. Почва и той ще търси всеки път ревера, търси ревера, той му хване ръката, хване го тук от тук и ще направи атака. И това всеки път не ще дължи тъп. На всяко кога живе ще дължи тъп. Идната на път, кога живе се изгоним. И за какво? И може ето, вижда мач, че Мариано иска сега да държи тук от ясна ръка. Няма да тръгвам с лясната. Ще пана славата. Ето, сега ще тръгнем към мен. Той ще трябва да хване тая. И аз тогава ще хвана тук. И тъпвам, ще хвана моя супът. А не така, всеки път хваща ръката и не каджиме, хоп, хвана ти ръката. И на следващото каджиме пак. Каджиме, хоп, пак те хвана. Трето каджиме, всички ме. Каджиме и ти пак, хоп, и пак те хвана. Всеки път едно и също. И всичките го правите. Виж, че ти хваща това. И, например, ти си играл по две срещи в ясен хвап. Излизаш. Ето, ясен. Това е голям. Голям, само си ми купи. Хваща само с ясен, ти правиш така. Някак постоянно митаме. А не едно и също правите, едно и също, едно и също чакаш различен резултат. И няма какво да стане. Той се адаптирал вече към твоя стил. И само тук. Хванете от тук, видите удобен зад. Нива е удобен, хоп, от тук може да се направи като линия. Пръдби от тук. Примерно. Банали сме го за това вече, другия обаче не има удобен. Блокира ви само да блокира. Няма какво да се мъчи тук тази ръка да разбива. Само правим това да се наполовина тук за слона. Ами да това да държа. Хоп, хоп, не мога да се мъчи. Готово, да не мъчи ли. Или така, нагоре и коучи. Нагоре и коучи. И прав съм си това. Ако не мога да го правя, късам, налагам. Или тук късате, налагам и сутър. Ако го дарите двата пъти по главата, ще започнат да стават работите. Какво се радваш ми се? Дюрпитън със 27 на година. Кой са?